You want a little piece of that fuzzy. И какво става, Марто? Този клип го правим заради теб, за да ти кажем, че този пич е килаура. Поне така каза моят приятел. И сега... Той всичко казва. А? Дай петля. Той всичко казва. И затова сега ще снимам този клип, за да видим дали наистина е килаура. Ами чакам Язио клика да им приеме. Аз тук правя в момента малко. Бъй, хванах му името Язио клик за първи път. Точно така. Язил Къде? клик ли е? Бъй, века. Ома гътко има всякакви пишлемета, как да не умрем. Тук е ръптител. Ето, виждаш ли го, Мишо, Виктор? Опа, охшай, че ми мишката. Ето, виждаш ли го пред тебе точно? Да. Виктор. Уоу. Дайте тъпа, Язи, дай бързо. Давай, въобще не е хак. Виж как бъмаш всичките. Айде да го почнем, аз с нокбак. Ето Марта, това означава, че той е гледай коста. Аре, почваме, давайте. Чакай малко е. Кой майко? Какво стана, бе? Айде, влезе в пажна, бой. Чакай, аз се забрех легендарките, бе. Бой по тост, майко, той вече ма докалтирае. Ай, пичи, скачай, че. Аз да скочил. Сега Опа, взема тя си стрент метна каут. хелпта. То си метна 4. Да взема ли той? Нашето тайно оръжие, Мишо. Легендарно. Аре бе хора, ай, скачай, че. Не за трон сета, бе. Так, ай сега да видим кой е по-силен. Фак! С ендър перли ще ми се измъква лайното. Бог, че бързо. О, килнах някакъв про четворка. Ама, не, Аре, бе, аз се закачих, бе. всъщност май не е про О, да, ето го хака. Вижда, че го Килаура, ти си с килаура. Пича, Килаурата. той ще да напреби с Там има един горе. китстартер. Горе, там има един горе. Аз, да знаете, аз и сега ще дойда. Аз умря лепна от битка. Браво, лепна, мерси. Мишо, се хванах някакви тъпи работи, макар. То Ами пак аз- сам ли ме оставихте отвънка, бе? Ома, гъбе, взял съм легендарка, а не голден епълка. What the fuck, бе. Виктор излезе! Карай, нищо. Не без това. Бойче го... Ооо! Аз се върнах. Давайте аз го кнопаквам. Само ти ли? Хванал съм много тъп. Мишо! Аре, бе, хора! Чай малко, искам аз да го изтупам. Ай, спри да ме наричаш по име, ко ще кажеш? Айде изтупа го. Айде махай се от мене. Аре бе, Виктора! Аре обича го. Аз му метнах инстант хит демичка. Ти имаш ли? Ома, гъко има напълни пак. Аре аз отивам до холма. Глас боталите не ги хвърляйте, чухте ли? Аз не ги хвърлям в тук момента. е Аз лошо. вече не ги хвърлям. Там горе има двама на дървото. Нати, ма. Абе, чули бе? Да, пича се е взел 1000 меча. Ще ходим ли някъде? Ами, айде. Аз сега идвам. Аз оставам сетовите, които съм хванал. Този сервер е много готин. Не, аз не го знам това, мерси. Ама... Аз ще говоря на тебе. Еми то, всеки го знае, че сървъра е як. Ще правят мини геймс. Да. 11 часа, добре, 11 часа има 26 човека. Ама Аз сутринта. Аз седнах в 10. Да. По принцип регистрирате се и хора с 100 и няколко. 100 или 3600 и няколко. Така ли? Как бе? Да, така. Помни малко. Толкова ли беше, бе? Да, Добре. толкова беше. Аре, тук са бият, бе. То това бубо, бе. А макс рекорда на сървъра е 50. Да. Обаче Искам той е да- сравнително нов. И да, и влизайте в сървъра, да влияй в топа, Мгм. да влият доста хора и да В става мега. момента го води един... Според мен не е толкова як сървър, но... Какво? В момента този сървър, поне така разбрах от онера, е на второ място май. Какво второ? Не е казал такова нещо. Че като съм махнал от разговора на мен нещо такова ми каза. Бобо, аре, идва. Ела да излезем, че ни скочат да сме двамата поне. Ай. Чакай Къде малко. си и аз да дойда? Почваш ли? Не. Идва някакъв. Аз военамет сетнем съм трошил. Няма порта в тебе.
Ма портнах ти, бе. Мен сета ми да е трошило. Ай, се качи ми отход да ги кемпи. Бат И, Георги. то с лък, Не, аз не, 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 слизам. не ма кефи, не ма кефи. Аре, аз нещо ще напиша хоум. Че съм с Кой моята скаже славна готин? пръчка. Хуа, я ще ви покажа. Твоята кожичка. Холма. Това е холма, тук има някаква стечка, тук е често вендър чест, тук отгоре идва един чест рум. What не мога да напиша home. На Да, Тони... Да, Тони като се вече вика, не тук има безкрайна вода, която Може да- не знам защо някой е Защото не е изсушил. безкрайна вече. Някой е бъгнал. Да, сега ще ви покажем. Значи, то и аз нямам значение. Тук са шугаркейн фермички. Тук Не, са да, автоматичните, автоматично правене на полшанки. Нещо стана с разговора. Не знам какво, сега ще паузирам, за да видя какво стана. Отново сме тук, нещо стана с Skype и в момента си 1,77 импулси в АТБГ не говорят с нас. Рестичи ми затворих, че няма проблем. Ето го и него. И тук имаме един спаунер на Blaze Road. Да, ето тук си купихме един спаунер. Мишо, полуси, че снимаш ли? Ето го, спаунера, вижда се. Давай с него. А, Кажи го това твоите в нашия канал, пък аз моите ще го кача в моя. добре. Ние вече сме си показвали хома, но... Ами да, обаче тук виждате... Има нови работи. Да, доста нови хубави и то хубави работи. Тук има полшанки. Келтки нямаме. Защо останала само една, като влязах бяха рети и две. Дали тия айтеми... Остави да с тия айтеми там да се примахна, защото нямаш къде да ги метна. Отрефа? Ей, Язи, Какво станало, бе? Язи, нали беше казал, че сте направил нещо за премахване на айтемите? Ко? Да, там има една баба. Някакво място, дето могат да се премахат, чай ще отида да ги премахна. Да, става. Омага, Мишо, махнал си това, махнал си 4 бутилки. Ами да, може би са някой наспамил това бутона Не съм аз, на име... ОТФ. Ай вода нещо е бъгнало. не съм аз. Що ме напипи, защото... Някой, ако има чест плейс на брейкинг, да го даде, моля. Че сплит съм брейкинг, не спасявай се. Вие че ще да покажа координати. Да не изгрива, де, аз ще ги посрещна с това. Конечно, няма ли, бе? Няма. Венка, там са ми нещата, моля те, остави ги. Не, бе, няма ги вземем весело. Брейкинг 3 шарп, ще бъде. Дайте ми, вижте ми. Аз тук бях турил някакъв меч, мисля. Венка, искаш ли да видиш моето оръжие? Тук съм. Да, не го показвай, не го показвай. Да, Не, аз не че ли казах енчантите? енчанти. Пулси аз вече го показах, така че. Да, казвам. Но той аз ще го покажа, ето вижте. Пръчка за бой. Шар 5, пънч 2, кнок 2, учим 3, фаер 2. 5 легендарки. Тук е някаква форча. Имаш 5 легендарки. Да, от евента. На тебе. Дроп парчето, аз там чаках само и докато се спам на често. Ама то са на един и същи чести са такова, ха. Не, той е на един и О, същи. yes. От задния ред и си хванах 4 легендарки. Енчатнах се готино нещо. Като взимате такова, като взимате полшанки и отивате на PvP, ги пускайте пак на ново да се правят. В смисъл, ако някой друг Аз дойде така да се правя. той. Аз така правя. Аз никога не съм стал само. Значи аз ще си взема тук... А пак аз не вземам полшанки. Сериозно ли? Без полшанки ли си? Последния път забравих да взема. Много сезон. О, някой направил сплаш стрендка. Не, че са шестенчите. Аз се хванах. Да. Ето, то стига пак, Виктор. Аре, Вини, дайте пак просто чувство. Аз искам килтки, че да станат. Язи, дайте пак, бързи. Дайте па, Язи. Сега ще му кажа аз кой е много пак. Къде има инсто... Къде има стрендки? Тук има килтки, бе. Някакъв маняк беше с... Айде, какво стана, бе? Умряхте ли?
Не, то те сме вкарват в пайжената, не мога да вляза Я си вътре. приеми. Карахме Виктора. Я се приеми. Да, умирам, чакай малко, бе. Идвай. Приемай бързо. Не се бия спок. То па ес напише. Написал го. Не си... Иво, умря ли, бе? Не, бе. Че го написа на мен. Аз ги убих, бе. Тук мятам луден сорт, бе. Хайде, бе, някой ще ми... Бе, добре, че не могат да се мятат. Ма някъде че извадил легендарката, венка като се изхабиш друга, не мога да ти дам. О, сега вече го каза. О, виж на този нерче, къде му се е забила. Може да сходя с две легендарки пак. Що с Ай, две? ела, че легендарки включим имаш? всичките. Леко кнокбак. Колко легендарки има? Не, умирам. Аз ли? Да. Умирам. Аре, бой по този Виктор. Аз отгоре чакам, отгоре съм. Ако скочат, аз съм отгоре. Давайте, бой! Стил нинджа. Бойко! Паднах! Паднах тук в някаква дупка! Не ме докосвай, приятеля! Някой да ме водата. дадете вътре! Моля ви се, хелките ми накрая ще свършат. Ой, котя. Не мога и аз съм в това положение, аз умирам. Иво, дайте па. Не мога, бият ма! Някой да ги махне от мене! Хора, моля ви се, той не е сам ма пука! Не мога, опитвам се. Помощ де! Опитвам се! Не бийте! Аз умирам така, още по-бързо! Ние не може да те бием. Първо на Помощ, първо. помощ. Абе, Помощ! колица, бе, който ме биш да умре, бе. Ще измъкна! Тук е някакъв таби. О, как не успях? Как смяташ да се измъкнеш така? Ми пиша спам, ма не става нещо. Като си пиви пиня стане. Мани, точно. Аз умирам. Абе, мангал, няма къртиш приятелите, бе. Ох, просто ма дръжи. Айде, мойрете! Мойрете! Това е много набутващо. Аз умрях, това е. Край. Умря ли? Аз майце взех айтемите. Някой ме е напълнил с луден с вордове, тук не може да се хвърлят неща. Имам втора легендарка. Айде, аз изгубих айтемите вече. Що? Защото умирам, никой не може да ми Ще помогне. приемеш ли? Аз не мога ти на... Ти че помогна ясно. Ай, аз умрях. Язи, глух ли си? На мен сита ми се троши. Шукам се да мога да прием. Не мога, аз умирам. Някой да го бий просто. Мерсичма портна тук. Сега по кнопбаквай го. Иво, нещо взели ми? Мърфо, махай се от мене. Махай се, бе. Ева, айде ви, умираш. Без каска съм, нали? Иво е ти инстал хелтка. Инстал. Пазата! Ми кнопбаквай се, Инстант бе. хелтка е, също. Инсталт. Под напрежение съм. Бахвайте го. Пиши, тъпа, дай... Айде с Лулдън Суорд ще помагам. Аре, бе, хора. Дара, го правиш, ма! Дай! Бой докато мърда! Ехо, бързо, ехо. Бой докато мърда! Не става, бързо. Дръж си го пае жената кнопбаквай, че го постоянно след 3 секунди свършва битката. Свърши бързо. Шахом. Ай, влезе в лавата, мъртъв съм, моето момче. Yes. Умри, бе. С Лулдън Суорд. Сир, взел ли си ми нещо? Не, само на гръдника е меша. Ми пак си ми взел нещо, аз съм си взел Ой, бутушките. кой ги пълни с луден? Много е тъпо, че не му хвърляш айтеми, защото някой пълни с луден с урдове. Спасихме до всякъде. Боже. Той епизод ще го заглавя спасението. Свирчо, я ми дай нещата. Свирчо. Ако още веднъж ме наречеш така, няма да ги дам. Хубаво. Ай, дай ми ги. Добре. Къде си? Мъкнахме се, аз съм сетъме На троши. горния етаж. Ела, Не, аз ще взема сет, ами хубаво. Нямам след, съм брейки. Супер елемент. Сете ми е Не, струшен. да, къде го дикуваме час? Ето тук вече. Как някой взема. Аз останах без полшанки. Маняк, тия два му живя. Да, всъщност да. Може да видите колко малко голстоун имаме. Това е хора. Там за урок трябва да влизам втори път. Чай са хелтки, готови ли са да взема? Не, тук що ги взех и ги почнах. Има в честа 4, аз направих 4. Сега ги няма. Unbeatable. Ай, ще хвана ли пак? Ай. Ама аз нямам сет, то се троши скоро.
Той може се строши, ама Бас карай. тебе, защо толкова малко хелтки взеха по 3 И не потушил съм брейкинг Хора, аз с... нямам сет, да знаете, нямам диамантен сет. Ага, ми горе сами против, не се има. Мисля. Всъщност Бай, силно е едно супер осъзнах, изгубих си хубавия лък. Без да исках го взех. Ама каря, да има. Пръчката изгуби ли? Метнах хелка, да знаеш. Просто пак аз А. пръчка да ходя на PvP. слаб. В някаква глава. Аз да не съм скелет пънчо, бе. глава. Аз съм метнах. За комента, пулси за комента аз пръчка да я държа в ендър честа. Няма Да. ми трябва. Аз турих една instant хелка там. Еми, окей, хора, мисля това да я заклипа, защото... Ай, още малко. Окей, нещо прямо ще PvP. И тук 5 минути нямаше и И 5. не потушил съм брейкинг Абе. и не потушил съм брейкинг на 200 хита. Абе брат, само аз съм снимал от 15 минути. Да. Ама все пак клипа е малък. Аз ще го продължа. Хора, и не, чупим се след аз не мога. Чайче до час взема Аз хел. имам някакъв сет, ама Хелтките са готови. някакъв Blast Protection. Сет Еми, е взимай- Взимай, отгоре сетове, има ли значение? Абе, взимайте Kid Devil юзър и толкова. Аз нямам аз го взимам. Вай, между другото, дай да вземем Kid Devil User, защото дава това. Нямам. Аз го имам. Време да го оставя. А, изгубих и 2 легендарки. Всъщност не ги изгубих, ами... Изяде за да се спасиш, това не е изгубване. Да. Да знаете по-малко сетове съм брейкинг, ама се троши. Нещо Protection едно нагръдник няма ли някой? Ние само каска са. Аз съм с Аз брейк. исках да правя, ама не може. Добре, много тъпо, че ми О, мога да хвърляш там в една зона. Да. Нещо ще да правя. Тук да знаете, се оставям моят сет някъде, никой да не ме го тупа. Той е Iron Set. Тук може само да ви кажа, тук не ме барайте на стат пулсове, че тук съм тук. Иво, къде си? Ей, това е това, че ще Аре, го правите. аре, аз отивам. Взех съм нов сет против шворка, ама ако видите, това ми е последния. Трябва да Аз- се правим сетове. Всъщност трябва да. Аз ще взема някаква друга каска. Колко енвили имаме, мамо. Не, аре, аз ще си остана с този сет. Горе, Франк, Ай, спални, човече. дай че тъпа, аз съм и тъпа това. Ами аз чакам за Instant Healки, аз нямам никакви Instant Healки. Франк, Бай, давай, и аз не съм си взел това енвили. е, тук има 3 даймонда. Въй, аз ще взема инстра хитки. Ами, Да, чакайте Instant първо Healки. аз да свърша. Ще правим ли 3 в Еми, 3? то аз си ги направих там инстант хелтки, че дед ги таковаха, ама... Хора, айде за клипа да направим 4 в 3, защото тук имат някакви 3 маменаци деца тим. Да, ние нямаме, аз съм някакъв букук сет. Франк Мастър, Ксавер и Роксбро. Да, бе, знаеш кога ще скочим? Да, точно на Франк Мастър, дето кито ми някакъв сет дава. Той е с Kid Devil Beast. Те са ми тим. Ми аз скоро ще взема Kid Devil Beast. Те са ми тим, те сме наци. На тебе? Да. Те виждаш да ме убият. Какво? Ела нас спалне ще видиш. Какво? Може да ги взема тия полшенки, защото ще ми трябват, само те. Не. Не. Няма да стане за Ивчо. Аз пък няма да чакам. По-фаре всеки да вземе по една и готово. Няма смисъл. Да. Аз се приготвям да ги вземам. Ми той ме е барут. Ми хубаво, взимайте ги, аз не съм О, много е тъпо, като нямаш фикс. И аз съм готов да взема. Поне една ще взема. А някой дай че тъпа. тъпа. Оу. Не. Омага, е! Ама га хора, вие осъзнате ли какво направихте? Взехте ги преди Боруто да такова. Да, Ай, остави, връщайте ги. Аз дори не взех. Виж ме, връщай я. аз взех двете. Сега къде да оставим това? Остави ги отзади, минай ги остави. Те не са бутилки, къде? О, тук има Да, всички отзади, такова е честа. Аре бе, клейки сте бебета, бе. Ай, аз си взех. Кой е стилна? Взех две. Ай, да, едната. Мен ми трябва се още една. Оф, значи, айде, ето, значи и се махай по тук. Ай, дай ми га. Ай, махай се. Ай, язи. О, ти са мачи. Сир, тук трябва да сложим една Хора, врата. о, Да хора, знаете искам да кажа, че следващото клипче ще е най-вероятно нещо. бъде много.
Хора, исках да кажа, следващото клипче ще е нещо като влогче. Ще правим Да. челендж с канелка. Не само с канела. Това трябва да е днеска. Ми то ще е Ние днеска, днеска да. ще го направим, ама Еми кога направо след клипа. ще го качим. Ще го качим може би на 27 нещо такова. Малко по-късно. 27-ми, то сега е 23. Аз няма го качвам 4 дена. 25 някакво нещо, такова 24, че няма да е на този ден, смисъл, защото... Аз Ще ще е гледам да най-вероятно го... утре. Аз ще гледам да го Да. кача на 24, да. Нещо Направо... по-скоро, да са хиличи малко, защото ние пробвахме вчера. Да. Бе, Лек- направо да знаете, че лек много фейл. вкусно. Взимайте си, Само опитвайте. аз го изядах между другото. Да бе. Имам и свидетел. Да, Ти не въздуха. се изплю. Не, хич. Да, не съм се изплюл. Не, хич. Добре, сега сме се правили на супермини. Да. Ами ние това трябва да го правим в 12, нали? Ми направо, аре, след клипа идвайте у нас. Добре, като е. Хубаво след клипа ще... После ще го правим, бе. Да. Абе, да не го говорим сега в клипа. Ето тук вижда, че е една много готина Кой ще количка. снима? Оф, ми хора, аз мисля това да е за клипа, защото просто... Но това е едно хубаво пи стана, ама... то стана Аз- в 18 минути, кога станаха? Чакай да Кога умра. стана това нещо? Еми хубаво, добре. Айде хора, това беше от мен. Аз бях Сърван Свод. Брат, кой ще ви снима с канелата или ви? Да, нещо. Оф, някой просто ще... Ще вземем гледане. Ще видим кой ще. Добре, хора, това беше от мен. Аз бях Сърван Свод. Вие ще бяхте, ударете по един лайк на клипа, ако ви е харесал. IP-то на сервера ще е в описанието. И да. Каналите на сега Бобо и Пулс също са в описанието. Може да... Не, аз смисъл само да ще кажа нещо, моля. Чао. Няма значение. Кажи какво. Еми, Да не слагаш на сега Боба, служи наша. Да, именно точно. Аз да. Еми хора, това беше от мен, аз бях сега Бобова, до мен беше Пулсифата БГ, също Сиронцел 77 и Азел Клик. Чао. Служете палец на...